Кметът на община Добричка, 21 общински съветници и 47 кметове на населени места положиха клетва днес да служат на обществото. Секретарят на Общинската избирателна комисия Диана Далакманска връчи удостоверенията им в присъствието на областния управител доктор Маргарита Новоселска. Брания с 4521 действителни гласове кмет на община Добричка е именно господин Тошко Димов Петков. Ще бъда полезен и успешен кмет, заяви след встъпването си в мандата за управление на най-голямата по територия община в страната Тошко Петков. С полагането на днешната клетва приключи предизборната кампания и започва същинската работа в името на хората от общината и нейното по-добро бъдеще. Искам да изкажа едно голямо благодаря на избирателите от общината, които ми гласуваха такова голямо доверие. Трудно се чертае бъдеще без опора в миналото и настоящето, без изводите и поуките от изминалите години. Те ще бъдат коректив в моята и на екипа предстояща работа. Искрено се надявам, че с диалог и конструктивност с всички политически сили ще успеем да преодолеем евентуалните възникващи различия в дейността на Общинския съвет. Аз приемам работата си като голяма отговорност. Имам достатъчно сили и без съмнение натрупан опит. Това ми дава основание да считам, че ще бъда полезен и успешен кмет на община Добричка, реализирайки както собствения си потенциал, така и възможностите и предложенията на общинските съветници, на кметовете и общинската администрация, на кметските наместници и най-вече на жителите от общината като цяло. Заседанието продължи с избор на председател на Общинския съвет, ръководено от най-рано роденият общински съветник Пламен Станчев. Постъпиха две предложения – за Донко Марев от БСП и за Светослав Димитров от ГЕРБ. След тайно гласуване с 14-7 гласа беше избран Донко Марев. Аз ви обещавам, че ще бъда председател на всички партии. Няма да има наши и ваши. Призовавам и у вас същото мислене и същата посока за работа и действие. Защото само така можем да изпълним своя дълг и утре, когато застанем пред нашите избиратели, да ги погледнем в очите за достойно изпълнен дълг.